Здравейте! Ако имате нужда от брояч, който да показва посещенията на страницата на вашия сайт, в това кратко видео ще ви покажа как да си поставите ето такъв. Брояча се намира ето на този адрес, като тук от дясната страна са дадени 3 елементарни стъпки, които трябва да се направят, за да се постави на страницата на сайта. Аз ще поставя брояча ето на тази тестова страничка, тук отдолу под копирайтовете, като ще копираме този код и с някои от текстовите редактори отваряме страницата. Аз ще го поставя ето тук под копирайта, преди затварящия тагбоди. Вие съответно може да го поставите в тази част на страницата, където искате да видите брояча, но задължително между таговете боди. Запомняме страничката. И обновяваме в браузъра.